Благодаря на всички за подкрепата, беше наистина уникално. Ако България гласуваше, ако се беше позволило това нещо, съм сигурен на 100%, че щях да го спечеля. Азис най-много се слуша там от нашите български изпълнители. Така пред блока постоянно ме караха, айде бабе, изпей нещо, изпей нещо, и постоянно си пеех. Той е само шлифовал се диамант. Я винаги съм гледал много с перспектива и съм бил много упорит. Още бях ученик. Аз разкъртих цялата къща, изхвърлих всичко, почвам да строим къща. Ма ти луд ли си? Как ще строиш къща? Как така? Бил съм мияч на коли, на автомивка съм работил, на нон-стоп съм касиер бил. Строителство, отделно ходех, нощни смени давах като хранител. За мен най-важното е било винаги да имам дом, да имам здраво семейство. Най-голямата мечта да имам дете. Перничани са страхотни хора, аз поздравявам всички перничани. Здравейте, вие гледате VIP Zona подкаст, аз съм Светлана и ви напомням да се абонирате за YouTube канала. Така, днес госта ми се казва Янко Янко. Всички го наричат Яни. Направи невероятен фурор с участието си на финала на най-големия форум за сръбска музика, сцената на Звезде Гранда. И много се радвам, че ще си поговорим с него за музика, за това какво е на тази голяма чужда сцена да пееш и сръбска музика, и българска фолклорна музика, и много-много други неща. Здравей, добре си дошъл. Здравей, много благодаря за поканата. За мен е огромно удоволствие. Първо да те поздравя за това, благодаря, че в продължение на цяла една година ти се бори в това шоу и нещата ти се случиха, въпреки, както самия ти ми каза, многото неувереност, която си изпитвал по пътя до финала, да, но стигна до финала. Показа, че българите можем да пеем балканска музика. Абсолютно, да. Нали? Кой беше най-силният момент сега? За кое се сещаш, като ти минава като лента цялата тази една година с всичките тези най-трудния, най-изпитателния момент? Ами, полуфинала. Полуфинала за мен лично беше. Той беше ключов. Да, най-ключов, защото имаше голяма опасност лично в моята глава, че тогава може би ще отпадна. Аз през целия сезон бях доста неуверен в себе си. Всеки път карах кръг за кръг и все си мислех, че този кръг ми е последен. Този кръг ми е последен. И така до финала. До финала, да. Ние се надявахме и да го спечелиш финала. Можеш ли да го спечелиш? Ами, този въпрос, аз лично, ако трябва да бъда честен на 100%, ако България гласуваше, ако се беше позволило това нещо, съм сигурен на 100%, че щях да го спечеля, но аз съм го спечелил това предаване, смисъл такъв за мен си, защото бях на финала, усетих огромна подкрепа от абсолютно всички хора, които обичат сръбската музика, дори не само хората, които обичат сръбска, защото в коментари доста четях, аз не се интересувам от тази музика, обаче браво на Яни, нали, много такива положителни коментари. За мен това е голямата победа, че стигнах до финала, че чуха хората за мен. Наистина това е. Вече ти си се първото място е формалност. Предимно с професионалисти, по-голямата точно част така от изпълнителите, които се явяваха в музикалното сръбско шоу, те са професионални изпълнители. Да. Ето, примерно победителката, която е Шейла, тя доста концерти прави в Босна и не само. Тя беше в отбора на Цеца. Цеца има шоу в Сърбия, там си я канаше, тя си пееше, нали. Доста голяма фенска маса и не само тя, както и този колега македонец, който завърши на второ място, Мики Секулски. Той също, нали, на 37 години с кариера музикална и общо взето всичките участници имаха фенска маса, която тяхната фенска маса има право да гласува, докато моята не. А защо се получи така? Може би прецедент, че за първи път българин участва в това шоу? Това е едната причина. Другата причина е, че мен Саша Попович, който е шефа на продукцията, на четвърт финала ме попита дали се излъчва в някоя телевизия на живо това предаване. И аз тогава му казах не. И той каза, ако се излъчваше,
щях да направя така, че да се гласува от България. И нали, съответно, аз след това доста говорих с него, че има как да говоря с телевизии, с разни медии, където и да е, просто да се излъчва това нещо. Но вече стана и късно, защото от четвърт финала до финала това всичко се разви в рамките на 2-3 седмици. И нямаше много време за реакция. Трябваше, след това ми обясниха, нали, че трябва да се подписват и договори някакви с нашите мобилни оператори. И явно е доста, доста сложна процедура, която трябваше да отнеме повече време. Аз съм такъв, че няма как да агитирам, да хода по разни медии и да казвам, вижте, аз ако се класирам на финала, нали, може ли да го... Реално аз не знам дали ще се класирам, особено пък с моята неувереност, това, което беше през цялото време. Тук отпадам. Ти си направил всичко възможно по някакъв начин да се опиташ да направиш тази организация, да се случи, да, възможността и от България да се гласува, но липсата на време, сигурен си, че това е повлияло. Ами, съвкупно се, пак казвам, от доста неща. Това, че съм първи българин, който участва в предаването, това, изключвам варианта за нежелание от тяхна страна. Така ли да разбирам? Ако си говорим реално, това са допълнителни гласове и от финансова гледна точка за продукцията това е добре. Аз смятам, че не би трябвало да е проблем. Ама, не знам... Кой лично... да знае, че Яни от Перник ще се появи на кастинга и ще стигне до финала? Единственият българин. Други българи явява ли се на кастинги, знаеш ли? За кастинги не знам, защото тогава в кастингите те са хиляди хората, които участват в различни градове, правят в Сърбия, в Белград, в Ниш, в Македония, в Скопие, в Сараево, в Босна и така доста градове в различни държави. Нямам представа дали българин се явява, но вече първи кръг, който е официален, който се излъчва по телевизията, българин никога не е бил. Това е, което знам, но за Звезда Гранда, нали, от продукцията са ми казвали, че българин до сега не е бил. И какво преживя българинът, който стъпи на тази голяма сцена? Знам, че сцената е много голяма, с невероятно осветление, да, декори, още повече, че имате за менторини от големите сръбски звезди. Да общуваш с тях? Това беше неописуемо. Аз колкото нямах търпение да отмине това нещо вече, за да ми падне напрежението, толкова и вече като идваше края, започваше още от преди да е свършило да ми липсва. Защото емоцията е неописуема и тръпката, която, нали, чакаш, дали ще продължиш, как ще си изпееш песните. Това е, всичко е супер. Имаш, да речем, в... две песни, които подготвяш бавна и бърза, това са едни 4-5 минути, в които ти трябва да си перфектен. Перфектен не можеш да сбъркаш, защото това може да е ключово за продължаването напред. И отделно, както ти каза, нали, за журито, това са светила в тяхната музика. Значи, като започнем от моята менторка Снежана Джуришич, която е, тя е много обичана там, тя е този типичния народняшки стил, който е за тяхната музика. След това Цеца, всички я знаем, Цеца, тя е на... дори аз смятам световно известна, не е само тук на Балканите. Мария Шерифович, другите, които са членове на журито, те са мега популярни в Сърбия. Не е, това, че някой, примерно, не сме чували в България пряко, е по обясними причини. И нали всичкото това, като го събереш в едно, е нещо, което надали би ми се случило в живота. Точно тази тръпка да изпитам от това и да предизвикам себе си, защото беше голям риск в самото начало и аз това го осъзнавах, че ако отпадна в първи кръг, щеше да е, нали,
всички щяха да кажат тук от България, хората, които не знаят как пея, но са чули, че българин участвал там и веднага отпаднал, е къде си тръгнал, нали, и така. И това щеше да бъде обратния ефект от това, което исках да направя аз, именно да чуят повече хора, че има българин, който изпълнява тази музика. Това ми беше единствената цел и аз го постигнах. И тогава, нали, това ме буташе много и ме разклащаше. Дали ще мина на първите, примерно да речем, 3-4 кръга, за да може да е някакъв успех. И да има някакъв ефект положителен от цялото това нещо. След това, горе-долу, около средата на предаването, вече там 5, 6, 7, 8 кръг, си карах кръг за кръг, вече имах едно успокоение, че аз това, което съм си поставил като цел, вече си го стигнал. А кой беше момента, в който повярва, че може да стигнеш до края? Оф, аз не смятам, че има такъв момент, честно да ти кажа, защото ето сега, като беше финала, примерно, то нямах време много да асимилирам и да се зарадвам на всеко едно преминаване напред, защото минаваме, примерно, да речем, снима се в сряда. Снимали сме го, то се снима цял ден, чакаш, тръгваме си за България. В четвъртък ми се обаждат, а аз през това време вече мисля какво ще пея за следващия кръг, какви да са песните и така нататък. Прибирам се, на другия ден ми се обаждат, другия вторник снимаме. И аз нямам абсолютно никакво време, отделно през това време си ми вървят и, нали, някакви участия хода. Беше много натоварено. А сам ли се подготвяше за песните? Не. И разчиташе само на ментора, който имаше в шоуто, или използваше и помощ тук от различни професионалисти в България? Не, в България не. Аз изцяло се доверих на моята менторка, защото тя е била този стил, който аз изпълнявам, и предимно песните на Шабан Шаолич. Първо това беше провокирано от журито, защото така аз малко обикалям по-заобиколно, ама искам наистина да бъда максимално да ясен. Да, да те разберат. Да, защо така се получи? Не ми е било главна цел да вървя, нали, така само песните на Шабан. Аз исках да съм разнообразен. Даже, ако трябва да съм честен, имаше един момент, в който исках и малко по-различен модерен тип песен, попаджийска песен, бърза, сръбска да пея, но моята менторка каза: абсурд, как ти си народняк, не знам си какво. Да. В трети кръг излизам с песен на Саша Матич, който не е типичен народняк, и Дарко Лазич. Пях си песента, след това 6 на 6 завършихме, в акапелата Излеве Делю Хайдутин тогава пях и минах директно в следващия кръг, и тогава журито, коментарите бяха: ти задължително едната песен трябва да ти бъде на Шабан. И аз слушам, добре, почвам да търся песни, които да са подходящи за предаването, да, нали, готвя се, минава четвърти, пети, шести, седми, стига осми кръг. И Мария Шерифович в осми кръг преди това, супер позитивни коментари, браво, нали, така. Стигам осми кръг, пак песен на Шабан бърза, минава всичко, продължавам напред и коментара: до овде си ми дошъл с Шабан, нали, смени проблем. До тук ми е дойде от Шабан да те слушам. И тогава започнах и коментари от сърби предимно: ма той пее само Шабан, ма така. И пак вече започнах да говоря с менторката: дай, нали, да промениме нещо, дай да не е Шабан. Но тя вече беше много така приела нещата и навътре. И тя ми каза: няма да се съобразяваш с журито. Всеки един от журито иска неговия да продължи напред. Теб те провокират, за да може да изпееш нещо, в което не си сигурен, за да можеш да покажеш някъде слабост и това да се използва срещу тебе. Затова държиш задължително на сигурното. Избираме песни на Шабан. Това е най-добрия изпълнител на тая музика. Говориме за народняшката. И ако някой, който може да каже, че Шабан му е дошъл до тука, за мен лично това, той не е музикант. И, нали, това тя много го казва менторката, и тя ме окуражаваше през цялото време: пееш си Шабан. Снежина. Да, Снежана Джуришич. Да.
Тя е била с него над 30 години постоянно по концерти, по участие, много близки са били. Това беше лично най-добрия възможен вариант за мен като ментор, защото тя най-отблизо го е познавала. Да, как, и ти всъщност избра да следваш тази политика, послушал си ментора си, да. И виж, имаше успех. А тя какво ти разказва за Шабан Шаулич? Ами... Щом са били толкова близки, разказваше ли ви, вдъхновяваше ли ви някакви нейни истории? Единственото нещо, което ми е казвала за него специално е, че е бил страхотен човек като човек, защото аз, нали, това я бях попитал един път, какъв беше Шабан като човек, не като изпълнител, да, и че е изключително добър и честен човек, много добър и честен човек, но на него си му и личи, наистина, на някои хора им личи колко са добри и той е един от тях. Аз съм правила преди години, когато беше за един концерт в Арена София, интервю с него. Беше толкова възпитан, обран, в същото време държеше се като най-обикновен човек. С невероятен такт и уважение към мен, към моята работа. И въпреки, че му беше напрегнато, тъй като закъсняваше концерта, той трябваше да пътува, въпреки всичко, седна и се отдаде на интервюто с уважение и с внимание. Така че музиката изгуби един голям глас. Наистина. И добър човек. Да, да. Да, беше наистина внезапна тази катастрофа, която се случи тогава. А за Цеца какво ще ми кажеш? Ами тя много... както я гледат хората на екраните, тя е такава и в... имам предвид... пали много бързо на момента и тя беше изключително за... Когато някой нейн кандидат според нея още ден, тя се караше с журито много, крещеше, отделно много защитаваше и други участници. Примерно, когато стана това с този коментар на Мария, до овде си ми дошъл с Шабан, един друг кандидат промени стил, беше след мен. И... те го захванаха, ама защо така променяш, трябва да си държиш на твоето, и тя стана прави, каза, вие тия деца ги побъркахте, да, вие тия деца ги побъркахте, вие самите не знаете какво искате, искате те да знаят вие какво искате. И като цяло в един от кръговете, аз даже бях качил снимка с нея, там видяхме се, тя... тогава за първи път, нали, Джеси Бугърче, и аз, нали, я питах за снимка, снимахме се, сега на финала, като се видяхме, тя, Янко, горе ли Бугърска, айде, сретно, нали, много така, много земна, и тя, имайки предвид от какъв ранг изпълнител е, наистина похвално, че е такава. А за Мария Ширифович какво ще ми кажеш? Аз знам, че тя е много екстравагантна личност. Под екстравагантна разбирам доста оперена. В същия момент е жена, която много-много стабилно стои на земята. Да. А екстравагантността и е в начина, по който изглежда. Тя е много директен човек. Ма много-много директен. Тя е точно... Поне моите наблюдения, аз не съм бил в някакви близки, супер близки контакти с тях да кажа кой какъв е, но моето виждане е, че мега директна, точно от този тип хора, каквото си мисля, това ти казвам. Въобще не се съобразяваше през цялото време лично с коментарите, дали ще засегне някой, дали не, ма независимо колегите от журито, дали участници, през цялото време беше цак-цак-цак-цак постоянно. Тя е този случай, примерно, когато стана пак с този коментар, а след това се видяхме в зад сцената, имаше пауза и аз, нали, питах, добре де, айде предложете ми вие, какво да бъде, нали, като... Защото, нали, питах я, може ли да говорим, и тя казва, Янко, какво става? Много така, нали, което не очаквах. И питах я, нали, и тя, виж, аз нямам нищо против да пееш Шабан, но просто
можеш да изпееш много неща, нещо така да те чуят, но все пак аз не съм ти ментор, вие си преценявате. Виж, няма проблем, пей си шабан. След това и в действителност нямаше повече проблеми. Тогава, след това, моята менторка ми каза, че са се видяли нали, отзад и тя е казала на Снежана, Мария на Снежана, бори се за Янко до кръв. Това Мария, Мария Шерифович е казала така на Снежана. Да. Бори се за Янко до кръв. Да. Явно това е направило впечатление, че съм отишъл при нея да говорим и да видим какво... А весела част имаше ли? С звездите, с екипа, имаше ли весела част? Беше или всичко супер... беше работа, работа, конкуренцията? Усещаше ли се между участниците? Не мога да кажа, че тези изпълнители, с които съм бил срещу тях де-факто, с всичките съм в много добри отношения. Даже един от тях ме покани на концерт в Босна, Сидик. Зрителите, които са гледали в неговия роден град, ще правят концерт. Той ми каза, ти си първият човек, на който искам да присъства на този концерт. Ние не сме го приемали никога, когато излизаме един срещу друг. Поне аз лично, че той ми е опонент и аз трябва да го победа. Не, напротив, всеки си изпълнява неговата песен. Да, честната игра. Оценява. Излизате, давате най-доброто от себе си, който се представи по-добре. Абсолютно. Плюс това, ето имаше вече напреднали етапи. Там всеки от джурито вече си имаше някакви симпатии. Много пъти се гласуваше не точно по... Да речем и двамата са си изпяли песните перфектно. Просто по симпатия гласуваш за даден човек, не защото не си изпял. Да. И той е добър. Просто имаш симпатия към другия. Ето, за теб са гласували 11 043 участници. По държави най-много в сърби са те подкрепили. 6002, след това Босна и Херцеговина 3003, после Черна гора, а имаш Македония, 1300 човека са гласували от Македония за тебе почти. Да. И Хърватска. Най-малко липсва, както казваш ти, българската подкрепа. Да, обаче, тук имаше страхотен бум, невероятна еуфория, лавина от подкрепа в социалните мрежи, да, което може би ти даваше още по-голяма емоция и увереност да продължаваш напред. О, това беше... Хората си минаваха границата, събираха се на групи, да, и си купуваха карти, за да могат да те подкрепят по някакъв начин. Колко българи биха подкрепили друг участник или ще си подкрепят само мен? Нали, ще са съсредоточени българските гласове пряко към мен. Така беше и от македонците. Да, пуснали са за различни кандидати по-малко, но основно съсредоточени и те затова, примерно, тримата македонци, които бяха в 20-те човека на финала, стигнаха до края. Така си от Босна. Само, че в Босна това беше... Ключовото, че 12 финалисти бяха от Босна. И колко и да е, гласовете бяха размити. Да. Докато вече не дойде този по-крайния етап, където отпаднаха доста. И тогава вече бяха пак съсредоточени гласовете изцяло към, лично за мен, към победителката Шева. Но тя наистина заслужаваше победата. Тя от първи кръг беше спрягана за фаворит. Страхотна изпълнителка, няма две мнения изобщо по въпроса. Аз много се радвам. Въпреки че аз и това и казах, че всички 20 човека, които са били на този финал, заслужават. Еднакво са се борили, еднакво са треперили дали ще минат, дали не. Да, но победителя трябва да е само един. Точно така, това е регламента. Победителя трябва да е само един. Колкото и българи да са минали границата да гласуват, не може изобщо да се сравни с всичко останало, което е. И като казаха номер 5 продължава следващия кръг, бях мега изненадан. Викам, как па така, нали, много кеф ми стана. И вече като отпаднах, понеже наличах много в коментарите от българите, пак благодаря на всички за подкрепата, беше наистина уникално. Нали, чакаме те победител, да победиш. Един вид, че по някакъв начин съм ги разочаровал от тях, защото имаше доста хора, които не знаят точно регламента, как е и какво и що е. Единствено за тях ми беше криво и за тия хора, които са отделили средства да отидат. Но такава е реалността. Да, така. Действително е такава. Ти
от кога се занимаваш с музика и защо избра да пееш този народняшки сръбски стил? Откъде ти идва любовта към тази музика? Ами, аз първо съм възпитаник на Гуна Иванова, така на... от много малък пея. Кой но... те заведи при Гуна? Кой те откри, една... кой те насърчи? Еми, 2003 година. Тогава един художник, имахме съсед, той каза на моите родители, има, нали, Гуна Иванова, тогава всички я знаехме, нали, нашите, предава уроци в Перник и заведете го Яни, нали, аз отидох. Ти си показал, че обичаш да пееш, че искаш да пееш. Те знаех, аз бабите там пред блока постоянно се концерти събираха, им тогава правише. Беше такова време, да. И като дойдат постоянно... гости, Ян, излез, да, сега и спей на гостите една песен. Да, да, и така пред блока постоянно ме караха, айде бабе, изпей нещо, изпей нещо, и постоянно си пеех много, им много се радваха бабките. Нямаш музиканти в семейството? Не, или нито няма? Един, нито един. И така заведоха ме при Гуна, спомням си първата песен, която на нея изпях тогава, аз знаех 3-4 песнички тогава. Йовано, Йованке, и тя реакцията беше: мами, златен, дай да те прегърна, целунаме. И от тогава, много бързо след това отидох в Попонай. Там, в детското предаване. Там бях на първо място, да. След това гостували сме в различни предавания. Там Сите българи заедно имаше едно предаване на времето. Много ме е водила по концерти напред-назад, докато и тогава само народна музика си слушах и си изпълнях, докато не дойде момента, в който започна да ми мутира гласа, някъде на 12-13 години бяха. Паралелно с това пък играех и футбол. И като ми мутира гласа, Гуна ми каза: искам поне 2 години да не пееш, за да не объркаш нещата, да си мине това развитие на гласа, и само почивка, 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 и така спряхме след това. Ако трябва да останем още малко на темата за Гуна Иванова, прекрасен, разкошен, много талантлив изпълнител, кои са думите, с които би я описал? На първо място е респект и класа. Това е... Ние скоро се виждахме заедно, даже сега ни предстои едно участие заедно. Точно това са думите. Дори след толкова много години, аз не я бях виждал много години, нали, поддържали сме някакви контакти, но отново като я видях, тя е същата, както е била, да, когато съм бил е такъв. Да, да. И наистина думите са респект и класа. Това е... Много красиво я описа. Искаш ли да направим сега нещо с теб? Да се обадим на Гуна? Айде. Айде. Айде да извъним. Айде. Надявам се да вдигне, да не е на някакви ангажименти, които да ни позволят. Я да я питаме какво ще каже тя. Според мен е един учител, чийто ученик, ти си не един ученик, е постигнал толкова много. Ало? Добър ден! Добър ден! Светлана съм, много ми е приятно. Много се извинявам, че ви притесняваме, но тук сме с Янко Янков и правим интервю. Разказа невероятни, невероятни неща за вас. Защо за мен? За него са невероятните неща. Аз съм просто един щастлив, така, възрастен човек, който се радва на това, че учениците са не надраснали, ми са излетяли в небесата. Той ви описа много красиво. Какво казахме за нея? Респект и класа. Респект и класа. Ами, или респект и към тебе, мило. Гордеете ли се с него? Към тебе с поклон, пиле. Много благодаря. Гордеете ли се с него? Аз съм много горда за всичко, което направи Яни. И
ще го повторя, ще го потретя. Ти по някакъв начин беше сигурен на каква война отиваш, обаче толкова, толкова кристално чист излезе от тази война. Значи, целият български народ и взаимоотношенията са ни потърпевши сме от така. Но ти обедини двете нации. Ти обедини и българи, и сърби, и те не искат да си го кажат, но си изразяват симпатиите. Някой мълчаливо, други явничко, така. И това, че сега ще се явиш пък на концерт заедно с техен изпълнител в арена Ди София, просто съм нещастлива. Толкова съм горда. Дай Боже на всеки ръководител такава гордост. И може би победи Яни точно това, че ти си преди всичко човек. Много да, благодаря. Показа, показа и достоинство, показа и човечност, показа и сила, и воля, и майсторство на изпълнение. Ами, колкото и да искам да се уча от тебе, не мога вече. Е, е, е. Да мога да се науча. Много ви благодаря. Много, много емоционално и много приятно. А той какъв беше като дете? Послушен ученик ли беше? Той беше вечно усмихнатият Яни и вечно търсеше най-трудното нещо да запее. Ама от всички трудни той най-трудното ще избере. Но си беше на диамант, че още мъничък. Имам спомен, яви се в Кой е попо най, дойдоха с баща му. Хем скромно, хем в същото време, ама така напира таланта в него, че не можеш го спреш, да. Предвещаваме му успешна и дълга кариера. Аз съм сигурна, че ще бъде. Аз съм сигурна, че ще бъде, защото, казвам ви, има фойерверки и изпълнители, които много бързо се така възгордяват и се вземат за насериозно. Яни е от хората, които е стъпил здраво на краката си на земята и без претенции, без биене в гърдите. Сигурно това го извисява на степени над всички други взети заедно. Вече за таланта, за Божията дарба едно на ръка е, но той е само шлифовал се диамант. Янко е това. Прекрасна си. Аз съм най-гордата учителка. Ти какво много искаш благодаря. Да й кажеш? Е, много благодаря. И ще се видиме скоро. Скоро ще работим заедно и аз ще да. Бъда много щастлива за този факт. Да? Много благодаря за милите думи. До скоро, Яни, обичам те. Благодаря, благодаря много, че ми вдигна. Благодаря. Приятен ден пожелаваме. Бъдете благословени, всичко хубаво. Прекрасната Гуна Иванова, много класна дама, много талантлива. Много. Аз я харесвам много, като жена я харесвам. Да. И двете и внучки също са ми приятелки, разкошни и много талантливи момичета. Ами това е винаги усмихнат и винаги човек. Като дете, футбола наделя. Много палав. Много палав. Наистина много така палав. Ли стана? Юношеството обаче те... Юношеството, да, някакси точно тогава, този период, аз започнах по-рано да работя, доста по-рано. Като цяло винаги съм гледал много с перспектива и съм бил много упорит и последователен. Имал съм си цели, които да следвам. За мен най-важното е било винаги да имам дом, да имам здраво семейство. Това ми е било на първо място. Най-голямата мечта да имам дете, защото в живота е напоследък даже все повече се случва така, че има много хора, които искат, но просто такива са времената в момента. За мен лично всеки човек заслужава да има дете. И това ми е било... Аз много рано започнах и да, нали, да работя в тази насока, да имам дом. Още какво бях направи? Ученик. Като ученик още? Още бях ученик, да. И тогава реших, че искам да имам къща там в...
То как прозвуча? Значи аз от малък искам да имам къща. Чакай, че се опитвам да хвана. Ти от малък да имаш къща и кога? На кога едно, случи? На, де факто това село, то е точно до Перник. Имаше стара къща там, там ми е минало детството, лятото си ходех много там и това ми беше много мило там. Да, специално място. Да, специално място. И беше много... Аз пак не мога повярвам и нашите какво доверие са ми имали. Идвам, прибирам се вкъщи един ден, така бях навънка, прибирам се. Вече съм бил на около 18 години, защото още бях ученик. И им казвам на нашите, много смешно беше, аз разкъртих цялата къща, изхвърлих всичко, почвам да строим къща. Ма ти луд ли си, как ще строиш къща, как така? Еми така, събрал съм си пари, отделно работа, тогава работех по строителство, отделно ходех, нощни смени давах като хранител много. Аз съм винаги бил такъв супер упорит. И баща ми, той се пенсионира от мината, по-млад, преди това е работил, след това, т.е. като работил в мината по строителството много и на него му беше много ясно това нещо. Знаеше всъщност и какво ще трябва, защото мен много ми фърчеше акъла, тогава и си мислих, че много по-лесно ще стане. Ще направиш за два дни. Да. Но постепенно, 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 отнени, то това всъщност не е било само моя работа, вкупом да. Нали, всички нашите много и с работа и изобщо, но това беше първата ми победа реално, която колко в живота. Колко време ти отне? Близо 6 години. 6 години и ти я възстанови тази къща? Не, аз махнах старата и направих нова. И това сега беше. Там ли живееш? Там живея. Там живея с дъщеря ми, с жена ми, вече нали, всичко това, което съм се борил на първо място, което ми е било. За мен... Колко е голямо детенцето? Детенцето е на година и 5 месеца. И второ, и трето трябва да имаш. Трябва. Трябва да има естествен приръст. Така е. Всеки човек остава по едно и едно за приръст. Да. Целеустремен съм бил винаги за напред. За напред. Така съм мислил. Винаги с перспектива, за напред. Най-различни професии съм... бил съм мияч на коли, на автомивка съм работил, на нон-стоп съм касиер бил. Говорим, много... ти сам си намираш работата, договаряш си се, работиш си, спестяваш си парите. Точно така, нашите много ми помагаха, нали, освен с всичко друго и с това, че реално аз тогава всичко, каквото си изкарах, то си беше за мен. И аз, примерно, си оставам мени 10-15 лева за цялата седмица и другото всичко в къщата. И наистина, много е било трудно тогава, но мислиш ли, че е било много трудно? Ти си имал хъс, имал си енергия, имал си цел и тази цел някак си мотивира младия човек. Така е, но аз след това и в Англия работех, там пак главно отидох заради това. При други обстоятелства никога не бих отишъл. Аз съм много си обичам България и всичко в България. Това ми беше много труден период. Имах цел, нали, за това отидох, но през цялото време ми беше много носталгично, много тежко. Приятели, роднини, цялата обстановка, всичко около мен, което е било. А там едно сиво ежедневие, спиш цял ден, вечерта работиш, спиш цял ден. Това беше колко време доста време. Остана там? Като цяло не е някакъв, кой знае какъв период. Много голям, няма и една година, но ми беше много тежко и ми се стори като 10. Много беше трудно. Да. Там. Кога срещна иначе... това хубаво момиче? Еми, и с какво те спечели? Която ти стана съпруга? Ми не знам, то много клиширано ще прозвучи, че... Обичаме, нали, клишетата. Много хора казват, като видиш един човек и знаеш, че той... Това, нали, са щастливи той. Хора, това е много хубаво да ти се случи ти в живота. Че, аз я видях... И някакси все едно познавам. Все едно познавах тази жена преди да се... не сме се запознали. А иначе видяхме се, тя... бях пял в едно... тя има заведение, в нейно заведение, като
хора там си празнуваха рожден ден и ме повикаха да им пея на рождения ден, обаче да. В нейното заведение. И тя така чула за мене и решила, понеже отзиви там от колегите много добре беше, много добре мина, и тя да подари на баща си подарък за рождения ден, аз да ходя да пея. И съответно... Газет му е подарила. Направо. Слушам те. И тогава видях за първи път. При нея беше точно същото, както ви казах преди малко, при Гуна. Тя респект и класа буди с поведението си, но в същото време някакси, нали ти казвам, просто така усетих. И постепенно, някакси, без много усилия стана, ни се случиха нещата. И тя наистина също е такъв много борбен човек, много непримирима. Това, което ми се случи в Звезда Гранда, тя има много голям принос за всичкото това. Даже в интерес на истината, като не знам колко хора знаят, че участвах преди 2 години пак в Звезда Гранда, но заради COVID отпаднах в трети кръг. В смисъл, не можах изобщо да се явя в предаването, защото точно преди предаването сутринта спахме в Белград, през нощта бях добре. Някъде към 3-4 сутринта е гати температурата, много зле бях и звъннахме на менторката. Аз трябва след 2-3 часа да съм на предаване. И направихме тест, оказа се положителен и направо за България. Тя беше човека, който най-много напъваше. Ти трябва да отидеш, не може да отпаднеш по този начин. Трябва, да. Нали, като отпаднеш, отпадаш от това, че журито сте решили да видиш докъде ще стигнеш. И тя беше човека, който най-много ми повлия да направя този втори опит. Коя зодия си? Везни. Верно си, Везни. Да. Значи, освен, че не съм сигурна, много не ми приличаш на Везни, хич не ми приличаш на перничанин. Еми, аз не знам. Перничани, за тях се разказват такива истории, такива вицове. Аз мислих, че ще дойдеш с Винкело. Да. Много е пресилено. Истината е, че перничани са страхотни хора. Аз поздравявам всички перничани. Единни са добронамерени хора са перничаните. Така бих казал и доста националисти. Спазване на традициите, да речем Йорданов ден, Сурова фестивала, който е... Да, имате страхотни фестивали. Между другото, аз съм единеви кукерски събор, просто ме впечатли толкова много. Да, това е невероятна традиция. Абсолютно, е запазена и се предава на малки деца. Това е нещо фантастично. Особено там всяка година 13 срещу 14 януари, където е в всяко село се прави това нещо, пали се огън. Това е наистина уникално нещо, което мога да се види и да се види как селата наистина са живи, защото напоследък доста села се изпразниха и обезлюдяха, което на мен лично ми е доста мъчно и тъжно от това нещо. В нашия край, когато дойде този фестивал, всяко село кипи живот и е наистина фантастично, много красиво. Всичко, което се говори за перничаните, за мен лично е много пресилено. Перничаните са страхотни хора, отзивчиви, добри. Наистина, наистина. Вицовете не са вярни. Не. Имаше ли така поздравления от много. Важните да. Хора в града? Да, да. То не е само от финала. Нали, доста тук хора разбраха около финала, нали, главно, но пак казвам, това предаване теча една година. В Перник това предаване си се гледа от една година доста перничани. Даже бих казал, че доста перничани го следат от години наред. То това предаване е от 20 години сигурно, но с нали, огромен интерес тази година специално, защото имаха участник. В Перник обаче все пак, аз също съм запозната с традиции, обичаи, това, което харесват местните хора, сръбската музика или фолклорната музика е по-предпочитана? Това не знам. Да ти, ти преди честно, малко не каза, знам. Те са националисти хора. Да. Не, аз не смятам, че това, че дали слушаш сръбско или гръцко или каквото и да е, това те прави не националист. Смисъл, че нещо не си
харесваш родината или пък, че не спазваш традиции и така нататък. Напротив, това е всеки, за мен лично, хубавата музика, тя може да слуша абсолютно всеки, не е задължително да... Така е, да... казвам го от друга гледна точка. Примерно, гърците не слушат българска музика или поне не си така популяризират нашата музика. В Сърбия също. Там абсолютен ексклузивитет си слушат тяхната музика. Слуша ли се българска музика? Слуша там? Се каква много... Каква българска музика се слуша? Ми най... Лично най... харесвания там изпълнител, който е, даже дори имах работа в районното след финала, ме питаха за него, Азис. Това е човека, който най-много, най-много се слуша там от нашите български изпълнители и всичките коментари са единодушни, че то е нещо нечувано и невиждано. И в действителност е така. Той човек, аз не знам дали ще гледа и такова, наистина поздравления, фен съм от малък. И така. Ти спомена районното, изгубил си документите, за малко да не се прибереш в България. Беше направо какво като се случи? Обраха ли те или ги изгуби? Ами, аз ги загубих, паднали са на улицата и някой веднага ги е взел. Имаше и пари вътре, и всичките ми документи. Нали, според полицията, заради парите не са върнали изобщо документите. Но сега здраве да е. Беше ме много яд по принцип. Аз никога за не съм си губил. За парите или за документите? Не, не за парите. Сега това късмет на някой. Да, да. Ама може документите да беше ми... Беше ми голям проблем, че нали, ние трябва да се прибираме. Аз нямам документи на колата, нямам документи на нито мой за самоличност, нито книжка. Да. Всичко си загубихте и на моята приятелка и личната карта беше в моя портфел, та и нейната. Беше много Тя беше неприятна. Ли на живо на финала? Аз имаше... Няколко предавания, които не идваше, защото дъщеря ни беше болна, нямаше как да оставим, нали? И винаги, когато тя не идва, ми е било така по... По-трудно минавах. Имаше там два кръга, къде на Ези и Тора ни минаваха кой да продължи директно. Това беше не, нямаше... И единия път, когато бях на бараж и като се прибрах и казах, викам, виж какво, от тук на там, значи ти си ми талисман, не дойдеш ли, ще отпадна, да знаеш, и до последно си беше после с мене и говориш за много хубави, истински, ценни, важни неща, които, за съжаление, повечето млади хора ги смятат за отживелица, за любов, за уважение към любимия човек, за това, че от дете си бил в помощ на родителите ти, не си чакал на готово да ти носят нещата, това, че си обичаш страната, това, че си държиш на името, на думата, нещо, което в днешния много забързан свят отпада, отпада от приоритети. На хората? Аз все така се надявам да има и тази страна, защото определено това, което виждаме, било то по телевизията, било то в нощни заведения, било то където и да е, определено е така, както ти казваш, но със сигурност има и много амбициозни млади хора, които предприемат действия от по-ранен етап да се развиват, защото всичко, поне аз така съм мислил в тези години, юношеските години, че всичко е губене на време. Ще дойде един момент, в който ще искам да правя вече, ще са ми необходими много неща, които не съм направил, когато съм имал възможност. И моя баща винаги ми е казвал, използваме докато съм по-млад, нали, да ти помагам с каквото мога. И силно се надявам да и съм сигурен, че е така, че много хора държат на тия неща. Да, и трябва да продължаваме да ги предаваме, защото това е една, не бих казала точно наша идентичност, но това са едни традиции в уважение, които са много важни за бъдещите поколения и да, има риск да се скъса нишката. Абсолютно. Между тях, а това би било страшно и пагубно.
Какво изпя на финала? На Звезде, на... Гранда. На финала едната песен Одвозиш, Одвозиш на Шабан Шаолич, след това Кралица сърца мок. Да, освен да го помоля да ни попее, коя айде българска? Добре, айде, една от песните, които съм пял там, пак народна, е Ничари ходят, мамо. Така малко по-различен прочит от оригинала, но аз така си я пея от дете. Айде, специално за вас, за всички зрители. Да почвам. Почвай. Еничари ходят, бре, мамо, от село на село. Мъжки рожби сбират, мамо. Мъжки рожби сбират, мамо. Еничари правят. Настръхнах. Прекрасно. Благодаря. Ти си много талантлив млад човек, невероятен българин с голяма душа, с наистина в същото време изключителна простота и доброта, което прави името ти наистина достойно. Благодаря ти за този разговор. И аз много благодаря. Беше ми изключително приятно да бъдем аз и зрителите на подкаста част от твоя свят. Благодаря много. Ако ви беше приятна нашата компания, абонирайте се за още такива интервюта.